Добър вечер на всички, вие сте с най-новия броя на най-беройското предаване, което всеки понеделник ви информира за всичко най-актуално около любимия клуб, защото светът е берой. Светът е берой, вие може да се включвате в предаването през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или на вашата сена с познатият ви хаштаг светът е берой и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Играта ни днес, която може да спечелите подарък, е една фотозагадка. Питаме ви кой е играчът на снимката. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта, използвайте познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познавам, както се случва винаги, победителят ще бъде избран след жребий. Отново се борите за артикул с емблемата на Беро. Светът е Беро, ние преминаваме към всичко най-интересно, което се случи в петък на Надежда. Беро отново се върна на победния ход и разби съперника с 0-3. Пореден страхотен двубой на Макенджиев, който спаси Дуспа във важен момент, както и на всичко останали в зелено. Това бе първа победа на този съперник в столицата от 31 август 1991 година насам. Беро отново започна с Макенджиев на вратата, Веско Пенев се бе възстановил напълно и започна на левия бек. При отсъствието на Георги Костадинов на негово място влезе Ласан Диае, който се отблагодари по най-добрия начин за гласуваното му доверие, отбелязвайки първия гол в мача. По крилото пък се включи Крис Гади, отбелязвайки два гола, а върха на атаката бе Венце Христов. Сега предлагаме на вашето внимание репортаж със всичко най-интересно от двубоя. Беро е победил Локомотив София с 0-3 в матч от първенството. След многоходово разиграване в четвъртата минута Ласан Диае реши да пробва късмета си с от далечна дистанция, който попадна право в обсега на Митрев, но стражът на Локомотив направи глупа грешка, допускайки топката да премине през краката му и да влезе в мрежата за 0-1. В 13-та минута Локомотив организира бърза контратака, Ламжеч и Ходи стреля от малък ъгъл, но кълбото премина високо над вратата. Венцеслав Христов центрира малкия пенал в 21-та минута, където топката и кушира създател на Локомотив и напусна в ъгъл в удар. В 25-та минута след страхотно изпълнение трак с болен удар от далечна дистанция Христов устражат на Локомотив улови. В 29-та минута Том получи топката пред наказателното поле и стреля плътно там, но Макенджи прояви невероятна рефлексия и сби. При последното разбъркване отново играч с номер 33 нанесе удар към вратата му, отбраната на Беро се справи и изчисти в корнер. Селим Кръркар стреля по земя от 23-4 метра в 34-та минута, но топката премина в дясно от рамката на вратата. 41-та минута Ливраменто стреля диагонално в наказателното поле, но топката срещна кръка на Зафиров, който проми траекторията и за да попадне в Блакенджи. Отново Антонио Ливраменто получи кълбото на границата на наказателното поле и минута след това е стрелян, но Диае блокира. Топката попадна в Трифонов, който потърси целта с удар от същата позиция. Домакините отнеха топката. С кълбото напред на Румен Трифонов завършил самостоятелния средец, удар отъгъл на пенала, но Макенджи я спаси. Минута по-късно Селим Кръркар получи в наказателното поле и стреля отблизо, но топката премина над целта. 52-та минута Валюслав Романов центрира отъгъл удар в наказателното поле, където след разбъркване топката попадна в намиращия се на границата на полето Иво Иванов. Той стреля в движение, но не намери целта. 55-та минута след кратко разбъркване присипа на топка в пенала, кълбото срещна ръката на Владимир Зафиров и реферът Николай Ардонов отсъди 11 метров наказателен удар в полза на домакините. За топката застава Александър Бранеков. Ударът на капитанът на Локомотив обаче бе предвиден страхотно от Благой Макенджиев, който се просира по отличен начин и улови топката. Изпусната от Локомотив Дуспа окрили Беро в 57-та минута Крис Гади изкочи в наказателното поле, изненадайки отбраната на Локомотив, която остана безпомощна в ситуацията и само изгледа как французът прокара кълбото покрай Бождан Дмитриев за 0-2. Вижте още веднъж как Беро победи с 0-2. Добра атака по десния фланг, 72-та минута завърши с пас на Зехило Камелиаш, който стреля в движение, но топката премина с сантиметри встрани от вратата. Не!
2 минути след това страхотна акция за Берове премина изцяло по левия фланг и завърши с пас към Мелиеш, който предостави кълбото на Гади, а французът не сгреши от близка дистанция и остави Бождар Митрев безпомощен. Вижте на повторение още веднъж чудесния гол на Гади за 0 на 3. Драмата в матча стана пълна в 78-та минута, когато Киркак бе фаулиран от Елтон Досие с пенала и Зарали получиха право да изпълнят 11 метров наказателен удар. За топката застана Елиаш, ударът на бразилеца срещна на пешната града на вратата на Бождар Митрев и по-скоро тук назад гол линията. Гол обаче не бе отсъден. В 87-та минута Стефан Спиловски стреля страхотно прах с обърнен удар, като насочи кълбото в горния ляв ъгъл на вратата, но късметът обърна гръб на македонеца и топката среща на прешната града. В добавеното време удар на Румен Трифонов от границата на пенала на цели страничния стълб на вратата. Така Берое победи в надежда с... Няколко любопитни факта след този матч. Това бе 26-та победа на този съперник. Берое побеждава за трети път Локомотив в историята с този резултат. Берое отбелязва вече 114 гола срещу този съперник. Това бяха дебютните попадения за Ндиае и Гади с зелената фланелка в официален двубой. Крис Гади започна за първ път като титуляр за Берое в официален матч и отбеляза 2 гола. Общо 5 дуспи са отсъдени в мачовете на Берое този сезон, 2 за нашия отбор и 3 против нас. И 5-те дуспи не бяха реализирани. Това бе матч номер 1399 за Берое в елита и 467 победа. Преди да продължим напред, ви напомням за днешната ни игра. По-рано в предаването ви попитахме кой е играчът на снимката в нашата фотозагадка. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви вече хаштаг. Или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Отново се борите за артикул с емблемата на любимия отбор. Светът е Берое и по традиция ние продължаваме с новините. През седмицата бе теглен жребият за 8 на финалите от турнира за Купата на България. Берое ще се изправи срещу Лудогорец, а победителят тази фаза на турнира се определя в 2 мача. Берое ще бъде домакин в първия двубой. Мачовете са насрочени за 28-30 октомври, а реваншите по всяка вероятно за 1-3 декември. Точните дати и часове все още не са ясни. Когато това стане факт, разбира се, Берое БГ първи ще ви уведоми. Възможно е да има и промяна от тези дати заради телевизията, която държи правата за излъчване или заради желанието на отборите. Нападателят на Берое Вентислав Христов получи наградата си за играч на 8-ми кръг в анкетата на прес-клуб България сред футболните треньори. Христов отбеляза 3 гола във вратата на Марек, спомнете си, за победата 4-0 в двубоя от първенството. Христов събра 16 гласа от акредитираните медии и получи наградата си на прес-конференция в прес-клуб България в София. Благодаря на колегите си вече официално за шанса, който ми предоставиха да отбележа тези голови и заслужа тази награда, а и на всички, които гласуваха за мен, сподели Христов по повод наградата. Задачата ни е да сме минимум в шестицата, за да играем по-стойностни мачове втория полусезон. Видя се, че миналата година Берое нямаше алтернатива във втората седмица и без проблеми биеше. Стара Загора е футболен град и за цяла футболна България беше голяма загуба, че не бяхме в първата седмица. Аз искам да се концентрирам с изявите с Берое, всеки мач да давам най-доброто от себе си. Стартирали сме преговор за нов договор с Берое, но за сега няма нищо конкретно, каза още Христов на пресконференцията. Вентислав Христов отново бе повикан в националния отбор на България за предстоящите квалификационни мачове срещу Хърватска и Норвегия. Ние пожелаваме успех както на Христов, така разбира се и на България в тези двубои и се надяваме да победим. Стефан Спиловски пък отново е с повиквателна за националния отбор на Македония. През седмицата отборите от школата на Берое постигнаха много победи, вижте всички резултати.
Светата Берое, може би сезоната на Берое, след изграването на мачовете срещу всеки един съперник, сега наш гост е помощник тренерът на Берое, Левон Обкарян. Господин Обкарян, здравейте, добре дошли в нашето предаване. Може да ти предполагам, познаваме се вече доста добре. Да. Да започнем от най-актуалните неща. В петък най-сетне победихме в Надежда след 23 години. Всъщност, вие вярвате ли в подобни неща, статистика срещу даден съперник и така нататък, фатализирате се по някакъв начин, суеверен може би? Ми, първо благодаря за поканата във вашето предаване. Аз лично статистиката е нещо, което много хора го гледат, но това са неща, които са в миналото, така че нас не ни интересуват. Най-важното е, че бяхме много концентрирани към този матч и искахме на всяка цена да победим. Беше много важен матч за нас. С матч с Локомотив София. Добре, как видяхте самият двубой тренерското ръководство? Ами, ние бяхме подготвени за този двубой. Знаем, че там на този терен и тази обстановка футбол е малко по-различен. Бяхме много добре запознати с начин на игра на Локомотив София и мисля, че много от нещата, които се говориха преди матча, се получиха и заслужено победихме. Можеше да бъде с още по-изразителен резултат. Ами според нас даже е по-изразителен, защото дуспата не беше вътре според нас, но това нека да не бъдем толкова дребнави. Берое вече изиграва по един матч срещу всеки съперник в това първенство, нещо като полусезон според стария регламент. Каква е оценката на тренерския щаб за всички матчове до момента, така е някаква глобална оценка? Ние не сме правили някаква обща оценка, но виждаме, че играе отбора много добре, с изключение нали, на матча с ЦСКА, в който матч започнахме по добър начин за нас, но след това по обясними причини нали, развитието на матча не можахме да покажем нашата игра. Мисля, че момчетата се стараят, дават всичко от себе си, но нека не избързваме с някакви оценки, защото има много още матчове до края и това е което мога да кажа сега. А какви са предимствата и недостатъците на подобен формат на първенството? За мен лично този формат е много интересен. Нали, има повече срещи. Ако всичко е поставено на равнопоставеност, мисля, че ще бъдат много интересни мачовете. Вижда се, че особено при нашия отбор, то не е и от сега, и от миналата година, всеки един мач има някакъв заряд. Било навън, било у дома и стават за мен много интересни мачове. Така всеки един ще става все по-тежък и все по-важен. Берое е начелните места в класирането, играе добър футбол, побеждава. Доколко се отразява всичко това на вас, момчетата, тежи ли подобно представяне по някакъв начин? Ние имаме щастието да работим с такива футболисти, които знаят какво трябва да правят на терена. Нещо като им се обясни, те се опитват, разбират го. Това са грамотни футболисти, голямо удоволствие да работи с такива хора. Въпреки че вие знаете, че във времето, особено от миналата година, ние бяхме напуснати от, мисля, че 8-9 основни топ играчи, мога някой от тях да ги изреда, като капитан Андонов, Давид Каядо, Елио Мартинс, Луизеро и Борко Стойчев, Пламен Крумов, Здравко Илиев, дори хора, които винаги започваха. Въпреки това дойдоха хора, които може би на местата, където са били, не са били оценени или нещо се е случило, има го това нещо във футбол, но той при нас в така обстановка, каквото е тук в Стара Загора, разкриват тяхния си потенциал и дават максимум. Това е много важно за треньорите и за самия отбор. Тези победи промениха ли целите с течение на първенството или настройката за всеки един матч? Ами вижте сега, много хора спекулират с това какви са целите. Ние лично никога не сме обявявали някакви цели, така но ето казваме самата истина, че ние сме от хората вътре, треньори, футболисти, нашата цел е колкото си можем да отидем по-нагоре. Казвам го съвсем открито. Нито искаме с някакви неща едва ли не да се застраховаме, че еди кой си примерно не превъзхожда по някои неща или организации. Нашата цел е гоним максимум, но вече от там нататък какво ще се получи, нали, не искаме никога да виждате толкова примери има, говори се предварително, това ще се случи, това ще се случи, не искаме предварително нищо да обявяваме. Имаме голяма настройка да излизаме и да побеждаваме. Това е. Добре, мислите ли, че отбора ще се справи психически с подобно напрежение? Питам, защото Берое вече е фаворит според специалистите в много двубои.
Нещо, което не бе така до преди няколко години, нашите фенове знаят много добре. И това напрежение ще се отрази ли по някакъв начин? Ето видяхме, като че ли на матча с ЦСКА именно това ни изгледа малко върши. Едва ли не излязохме за първото място, има толкова много матча. Ми да, по принцип, може би е най-хубавото нещо това да играеш под напрежение, стадиона да е пълен, да търсиш, да имаш някакви цели, отколкото да си някакъв средняк и да се заблуждаваш как еди какво си ще направиш след една или две или три години. За нас е хубаво да играем под напрежение. Мисля, че други са причините, малко се оказа разлика там, те смяни в този матч да не се връщаме пак, който нас още не боли с ЦСКА, но не мисля, че те, напротив, те футболистите дори и в Разград, където обстановката за матч, не знам дали вие сте винаги там на мачовете, виждате за това обстановка става въпрос, нито са се притеснили, нито нищо. Това ние мислим, че няма такова нещо в нашия отбор. Добре, в много от мачовете обаче се видя на места на съдиите, която ни попречи на нас за спечелването на още точки. Защо се получава така според вас? Просто това е нивото на българските съдили или имат други мотиви според вас? Нали, винаги е хубаво ние като треньори да не се занимаваме с тези съдии, да ги оставиш да се работят. Но ние изхождаме от това, че той е човек съдия, който е дошъл. Той е дошъл да свири мача така, както го вижда. Нали, нашето мислене е такова, но не е тайна, че има някои неща, където влияят на тях, притесняват ги и по някой път дано да не е така, но вижда се явно, че грешат в ущърб на героя. Вие сте на всеки матч, ако може да ми кажете в последните две години, дали имаше съдия, който се обърка поне един път в полза на героя, защото винаги може да сгрешиш. Нямаше го това нещо, но въпреки това ние мислиме върху тези неща, подготвяме ги от отбора, така че да се съобразяваме и с тези неща. Добре, къде е силата на този отбор според вас? Силата на отбора е според мен е най-вече на колектива, но този колектив той се гради от отделни единици, ако те нямат тези качества, като всеки един по-отделно, така няма да бъде отбора силен. Добре, да поговорим малко и за вас. Вие сте в Стара Загора вече две години. Как се чувствате тук? Чувствам се много добре в Стара Загора. Удоволствие да работиш в такъв клуб като Берое, но също така е много голяма отговорност. Съзнаваме го това нещо и мисля, че Стара Загора и Берое е място, където както футболист, така и човек, който иска да работи в футбола, може да разгърне потенциала си, създадена обстановка от шефовете, да може да работиш по най-добрия начин тук. Добре, има ли нещо, с което Берое като клуб се отличава от останалите според вас? Вие сте бил в Германия, в България, в някои отбори? За мен има голяма разлика между Берое и дори всички други отбори. При нас всяка една точка, която е спечелена тук, е спечелена чрез труд, чрез честност. И това е нещо, което най-много те радва. Няма някакви такива заблуждения, че някой нещо е подарил. И аз мисля, че Берое е един чист клуб, който като менталитет се равнява на дори на отбори в Германия. Добре, феновете не веднъж са демонстрирали подкрепа към тренерския екип като цяло. Това помага ли по някакъв начин? Важно ли е? Разбира се, че помага. Най-вече феновите е хубаво, когато подкрепят футболистите, защото в футбола е ясно, че ти на сезон имаш 30-40 мача. Нормално е като за нас да има моменти, когато има спадове, има и силни моменти. Разбира се, че ми помагат. Те са и мога да ви кажа, и вие знаете, те са много близко до нас. Ние нямаме тренировка, която е закрита, да се крием от феновите. Много от тях могат съвсем спокойно да влезат в тренерската стая, да коментират както си е. Ние знаем те какво очакват от нас, но в същото време нас не задължава и всеки един матч, всеки един ден тук трябва да се работи. Добре, като казвате се работи, разкажете малко повече за вашата работа всъщност, защото може би много хора, които имат лични впечатления за помощните и ногите, каква е всъщност вашата работа? Нашата работа по принцип, нали, е хубаво, когато някой друг я оценява и той казва, това е старши треньора, но мога само с едно изречение, нашата работа като помощници е най-вече да подкрепяме във всяко едно отношение на 100% треньора, да сме му в помощ и да сме близки. Ние сме една част помощниците, нещо като от страна на футболисти, където се казва, да може да им помагаме с каквото можем. И това е, ние сме и затова се водим помощните треньори, за да помагаме.
Добре, а вашите лични амбиции с какво са свързани те? Моите лични амбиции, нали, не е хубаво човек да си прави някакви планове в бъдещето. Едно съм сигурен, че просто футбол е неизменна част от мен. Чувствам се много добре в позицията си на помощник-треньор и нямам някакви болни амбиции. Мисля, че се чувствам добре в тази роля. Това е пред отбора, какво искате да постигнете заедно с Бена? Ние вече сме тук 2 години. Не е хубаво човек да се връща назад и хубаво е да гледаме напред, да търсим. Мисля, че тези футболисти и самият отбор постигна много неща за българската действителност. Но те вече са минало. Имаме цели, нали ви казвам, дай Боже колкото се може по-нагоре да отидем, но това ще го покаже и самото бъдеще. Добре, в тази връзка Берона напоследък последните години спечели купи. Сега на пътя ни за купата на България шампион стил на трофея Лудогорец. Турен мач безспорно. Берона обаче един от малкото отбори, които дават отпор на Лудогорец, казвам чувство и голо. Което е по-важното всъщност? Виждаме какви мачо изнесат разгърчани. Как оценяте шансовете? Шансовете за нас в този матч са такива, че ако излезем ние концентрирани, ако покажем максимума, съответно има за всеки един матч подготовка, която е много важна. Важно е какво е моментното състояние на Лудогорец, някакво да крием, това са много силен отбор с много добри футболисти, но ние всеки път сме го показали по начин на терена, че не отстъпваме на тях. Ако дай Боже всичко е равнопоставено, имаме за нас като треньори големи шансове. Добре, на това е нашия разговор. Вашите пожелания към колегите ви, към футболистите, към феновете? Най-вече в живота е, най-вече преди всички да са здрави, да имаме поводи тук за радост и усмивки и да се подкрепяме, нека да бъдат като хора. Винаги е хубаво в живота, когато си позитивен, така се чувстваш по-добре и това е да имаме общи успехи. Благодаря за този разговор и от името на всички колеги. Предполагаме от името на феновете и пожелаваме успех на целия отбор. Благодаря. Само на вас също, на целия отбор и се надяваме, че наистина ще постигнем много победи. Да, благодаря. Благодаря още веднъж. Да. Това беше Ливон Апкарян, но ние продължаваме с останалите теми в предаване. Едно, обявяваме край на днешната ни игра, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и се подготви за жребия. Светата Беро е ето какво ни очаква в предстоящите 2 седмици. Казвам 2, защото заради мачовете на националните отбори тази седмица няма да има кръкота група. Така че следващия бой на предаването ще бъде излъчен на 20 октомври. Ден по-рано Беро е гостува на Черно море във Варна, двубоят от 16 часа в неделя. Очакваме всички беройци на Тича. При това време обаче има мачове от школата, вижте всичко, което предстои в различните възрасти. Сега да пристъпим и към отговора на днешния ни въпрос. По-рано ви попитахме кой е играчът на снимката в нашата фотозагадка, а верният отговор е Крис Гади. Накрая виждате и сега изписан победителя в днешната ни игра, който бе избран от нашия компютър. Честито, ще се свържем с теб, за да разбереш как можеш да получиш своята награда. Това бе всичко от днешния бой на предаването. Надяваме се, че ви е било интересно. Не спирайте да обичате и подкрепяйте Берое. Очаквайте ни отново на 20 октомври от 19.16. А до тогава знаете, няма мое, няма твое, светата Берое.